Рано една сутрин икономът на Милорд влита паникьосан в стаята му по бельо и крещи. Милорд, наводнение? Милорд го прекъсва. Джон, колко пъти съм ти казвал да не влизаш при мен в неопрятен вид? Ако обичаш, напусни, приведи се в изрядна форма и тогава заповядай да ме информираш. Джон напуска стаята и след известно време се втурва отново, викайки. Милорд, реката преля! Джон, колко пъти съм ти казвал да не влизаш при мен без да си почукал и без да си получил разрешение? Напусни! Изпълни всичко, както ти казах. Джон излиза, чука на вратата. Милорд дава разрешението си. Джон, влизайки, замахва с ръка за покана и казва: Милорд, приемете Темза. Здравейте, уважаеми зрители! Това е Открито студио. Аз съм Диана Бикова. Този кратък етюд ви разказах, всъщност той е виц. Ви разказах не само за да ви разсмея, не само да ви развеселя, а и за да ви покажа, че езикът е много богат. За богатството на езика днес ще говорим с актрисата Валерия Кардашевска. Здравейте! Здравейте! Добре дошли в нашето студио. Благодаря за поканата. Тънкият английски хумор, който може и да е обект на присмех от околния свят, всъщност си остава образец на изказване, не е ли така? Права сте, но аз се надявам, че с днешното си участие няма да залеем нашите зрители като Темза. Никакъв случай, надявам се да бъде интересно. Валерия Кардашевска е актриса и преподавател по сценична реч в националната надфис Кръстю Сарафов. Да, Национална академия за театрално и филмово изкуство. Много се радвам, че сте в нашето студио. Използването на езика, госпожо Кардашевска, Валерия, може ли? Разбира се. Е много голямо богатство, т.е. езика е богатство, а използването му е един от инструментите. Владеем ли го? Тези, които го владеят, разполагат с много силно оръжие. Безспорен факт. Все по-често обаче ни се струва, не само на мен, а и на сигурно много от вашите зрители, че не можем добре да си служим с езика. Това е нещо, което като че ли всеки от нас го може от малък. Ние проговаряме и решаваме, че с това проблемите за усвояването на словесната реч са приключили. Не така обаче стоят в действителност нещата и наистина правилото, че човек се учи цял живот, е много валидно за езика. Аз самата всеки ден мисля и се опитвам да науча нещо ново, да разбера нещо ново за езика, за неговата възможност да го използваме, така че да бъдем по-добре разбрани. Има майстори на писменото слово, има майстори на устното слово. Има ли разлика между използването на двата вида език, реч? Да, има много голяма разлика. Има голяма разлика. Всъщност това е едно от първите неща, които аз казвам на студентите, когато се срещна с тях за първи път в надвис. На първият час, в който се запознавам с тях. Понякога това е дори още на кандидат студентските изпити, но тогава не си позволявам така да ги стресирам. На първия час вече имам тази възможност и казвам, сега тук ще се срещнете с едни хора, които ще ви кажат, че вие не можете да дишате, вие не можете да говорите, вие не можете да ходите по сцената и тепърва ще се учим точно на това. Те ме гледат малко странно, разбира се. Много скоро разбират, че съм права, защото наистина едно от нещата, с които започваме в часовете по техника на говора, това е да се научим да дишаме правилно. Да дишаме така, че да можем да помогнем както на себе си, така и на зрителите. Да можем да използваме икономично гласа си, за да можем да го съхраним, защото това е един от основните инструменти, с които актьора разполага цял живот. Неговият глас. Той е неговият отличителен белег и е нещо, което го представя пред всяка една аудитория. И това важи не само за актьора. Това важи за всяка публична личност. Това важи за политика, за журналиста, за бизнесмена, който отива на бизнес среща, освен първото впечатление, което прави с външния си вид,
Следващото нещо, с което се срещат неговите партньори, това е неговият глас. И от начина, по който звучим, ние въздействаме на нашите слушатели, на нашите събеседници, ние им въздействаме на подсъзнателно ниво, тъй като гласът е психофизичен феномен. Той не е физика, това не е само въздушна струя, която се издишва и се озвучава. Това е психофизичен феномен и той е изключително чувствителен на нашия глас, е изключително чувствителен на нашите емоции и на нашите чувства. Елемент за въздействие върху събеседника, най-общо казано. Точно. Да. Точно. Всъщност гласът, езикът, речта се съставя от няколко елемента. Най-вече говора. Тембър, сила, ритъм, правоговор. Тези, да, на тези неща така учите също студентите, да? Да. Постепенно се натрупват различни умения. Те се изработват, някои от тях за по-дълго време, някои от тях за по-кратко време. Понякога изчистваме паразити, изчистваме диалекти, изчистваме дишането, вече споменах, това е много, много важно нещо. И даже аз си позволявам пред студентите, а сега мога и пред вас, така съвсем накратичко да се опитам да ви покажа какво означава да използваме правилно дишането. Когато дишаме правилно, речта ни звучи гладко, равномерно, спокойно. Ако започна да вдишвам твърде често, речта става по-накъсана, изглеждам припряна и притеснена, от което в аудиторията, в публиката се създава впечатление, че има нещо, което много ме притеснява. Това е просто защото аз вдишвам твърде често. Има и обратния... Има и обратния момент, когато... говорим без да дишаме, тогава речта ни става също много напрегната, създава се едно усещане за напрежение, като че ли няма край това изречение, което съм започнала, започват едно зачервяване, аз не мога да си поема или много шумно си поемам въздух от време на време и той не ми стига до края на изречението и аз вече оставам без въздух, но продължавам да говоря и... Ефектът също не е много добър. За аудиторията не е много добре. Да. Нито едната крайност, нито другата крайност. Тези елементи всъщност ние не се замисляме за тях, както и вие казахте в началото, че езика, речта така ни е дадена и ние така сме свикнали с нея, че всъщност ние обръщаме достатъчно внимание. Но това, тези елементи са много важни, особено за публичните личности, както отбелязахте. Вас какво ви дразни в тяхната реч? О, оставете ме мен. Аз съм професионално обременена и гледам на всяко едно изказване. Опитвам се да преценя всеки един от проблемите, на какво се дължи, как бих могла да помогна, ако съответно човека има желание да подобри своето говорно изказване, своите говорни умения. Защото едно от първите и най-важни условия е самият човек да е осъзнал, че има необходимост от такова нещо. Че има необходимост да подобри говорното си изказване. Ако нямаме това осъзнаване, ако нямаме това желание, не мога да кажа, че ще имаме някакъв резултат. Направо тук се изкушавам така да отворя една скоба. Казахме си, че няма да говорим за политика, обаче има едни български политици, които без извинение ми те си говорят на диалект, примерно. Ето и аз използвах една дума, която е неправилна, примерно. Да, има не само политици, има... Може би с извинение трябва да го кажа, но защо ли да се извиняваме? Има много журналисти, които също говорят с така диалект. С отклонения в говорните норми, което означава с отклонения в изговарянето на определени звукове. Непознаване на българската фонетика и спецификата по време на говорно изказване. Има си говорни, правоговорни норми, които трябва да се спазват по време на говорно изказване, особено когато говорим в национален ефир. А и не само в национален ефир. Би трябвало да се стремим към по-чист български изговор.
към по-чиста реч. Поне журналистите трябва да се стремим, да. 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 Колеги от радиостанции, които са на първа смяна сутрин рано започват работа, стават, например, около 2 часа по-рано, за да могат да си пригодят гласа, да се разпеят, както те казват. Това е един термин за нашите зрители, не знам колко е познат, но да си раздвижат гласните струни, за да могат да говорят гладко и хубаво. Да, така е. Това е всъщност една от спецификите, която трябва да се знае от хората, които работят с гласа си. Това е техният инструмент. И така както хората възприемат съвсем нормално да отидат на опера или да отидат на концерт на симфоничен оркестър и да чуят как музикантите настройват своите инструменти, така както за всички е нормално, че спортиста преди да излезе на състезание или на пътеката за бягане, той загрява своето тяло, защото неговото тяло е неговия инструмент. Така абсолютно нормално и естествено би трябвало да бъде за всеки журналист, всеки говорител, човек, който се появява пред по-голяма аудитория, да отдели малко време, за да подготви гласово-говорния си апарат за говорно изказване. Опитвам се да изчистя тези термини, които съм свикнала да използвам като преподавател, но в крайна сметка нашето тяло е нашият инструмент, с който ние разполагаме. И за да можем да го използваме по-дълго време, ние трябва и да го щадим, освен всичко останало. Не можем да искаме от него още не събудил се гласът ни, не събудило се тялото ни, да застанем в студиото и да започнем да говорим и гласа ни да звучи като сълза. Да. А вие колко време се подготвяте за една роля, не като за учаване на текста, за излизане на сцената? Ето, казваме за журналистите, около 2 часа предварително се настройват. Да, а когато говорим за актьорско превъплъщение, тогава вече имаме една по-дълга подготовка и тя си е строго индивидуална. Зависи от самия актьор, зависи от това какво ни предстои да играем. Ако ни предстои по-тежка пиеса, може да се наложи и 2 часа предварително наистина да се подготвим, дори повече. Аз имах щастието в своя живот да срещна едни от големите български актьори. Известно време работих с голямата българска актриса Маргарита Допаринова. Може би вашите зрители си спомнят, тя е била съпруга на Апостол Карамитев, прекрасна актриса от Народния театър. Тя ми е споделяла, че никога не си е позволявала да отиде един час преди спектакъл. Не 30 минути, не 15, един час. На нея винаги са и необходими малко повече часове, малко повече време. И тя казваше, как иначе аз ще забравя за всичко това, с което съм се занимавала преди това. Как ще се оттърся от всичко, което ми се е случило навън, от жената в магазина, която се е отнесла не както би трябвало към мен. Тоест тя имаше необходимост от малко повече време. Понякога един час е достатъчен, но обикновено малко повече е по-добре. А после излизането от роля по-лесно ли става? Това също е тънък момент, индивидуален момент. Да. Не е лесно. Нито подготовката, нито след това. Вие сте автор на книга за Маргарита Допаринова, да издам на нашите зрители. Да, това всъщност стана в последствие, след като защитих докторска степен. По време всъщност на тази моя подготовка за докторската теза се запознах с Маргарита Допаринова и започнахме да работим заедно, да общуваме заедно, постепенно. Така, смея да кажа, че може би се сближихме с нея. Тя беше един изключително талантлив човек, изключително ерудиран, много фин, много деликатен човек. И не допускаше лесно хора до себе си. Това беше нейна естествена защита, разбира се. Аз си давам сметка, че никак не ѝ е било лесно. Впоследствие вече, след като тя си беше отишла от този свят, аз реших, че една голяма част от материала, който не влезе в докторската ми теза, има смисъл да види бял свят и да
да могат повече хора да се запознаят с нея малко по-отблизо. И тогава издадохме една книга с помощта на Министерство на културата, Национален фонд култура. И книгата е със заглавие Маргарита Допаринова, обречена да служи на театъра, защото тя наистина беше обречена да служи на театъра. Какво научихте от нея? Професионално и лично. И професионално, и лично, сигурно много неща. Mm-hmm. Аз вярвам, че в живота никога не се срещаме случайно с хората. Всяка среща като че ли е предварително предопределена. Смятам, че не случайно се срещнах и с нея, защото тя беше изключителен човек, изключителна актриса и нещо, което като че ли през целия ми живот ще ме свързва с Български земеделски народен съюз, тъй като Маргарита Допаринова е дъщеря на големия земеделец Спас Допаринов. Моята фамилия също е земеделска. Баща ми беше свързан с тази организация. Родителите на майка ми също. Така че аз някак си естествено, преминавайки от семейната среда, идвайки в София, попадайки в абсолютно нова среда, почти непозната за мен, заедно с актьорското майсторство, аз чрез Маргарита Допаринова отново стигнах и до БЗНС. До земеделската идея. До земеделската идея и земеделския съюз. Нямаше да говорим за политика, ама все пак отворихме дума. Току-що отминаха изборите. Според вас правилно ли работиха, използваха езика участниците в предизборната си кампания? Винаги може още. Винаги може още. Значи не са използвали достатъчно добре предимствата на езика. Да, биха могли да използват много по-добре езика, не само политиците, но всички. Да. Всеки от нас. Защо е важно да внимаваш какво казваш и как го казваш? Важно е, за да бъдеш разбран правилно, за да бъдеш разбран добре, за да може да стигне посланието ти, особено за политиците, да може да стигне посланието ти до хората, към които то е отправено. За да можеш да им въздействаш. Независимо дали искаш да ги спечелиш или да ги отблъснеш, когато говорим за актьорската професия, там имаме различни цели, но при всички случаи е важно да можеш да въздействаш. Лесно ли се влиза в образа на лошия герой? О, не е лесно, нито на лошия, нито на добрия герой. Въобще да влезеш в образ не е лесно. Това си е професия, това си е занаят. Това си е умеене. Така е, да. Вие какви роли предпочитате като актриса? На добрия или на лошия герой? Не ми се иска да използвам клишето хубави и интересни. Мисля, че трябва да успяваме във всяка роля да намерим нещо интересно, нещо, което да ни вълнува. Лично аз съм много далече от така актьорската професия, но съм чувала да казват, че отрицателните роли така изкарват на преден план предимствата, заложбите в един актьор. Вярно ли е това? Може би са прави, но всичко зависи от актьора, всичко зависи от режисьора, от тандема, който ще се създаде. От екипа, да. От екипа, който ще работи, разбира се, и от колегите, защото актьорската работа е колективна работа. Там имаме колективно изкуство. Аз дори да. Си позволих да. Преди началото на нашия разговор да кажа, не е възможно да се чуе коментар от рода на пиесата ми беше много лоша, но ти игра прекрасно. Някак си двете неща не се напасват, не се връзват. Нещата са много свързани в актьорската работа. В театъра всичко е преплетено. И както ме е учила и моята преподавателка, професорка, професор Надежда Сейкова, в театъра всеки един човек, независимо дали това е чистачката, дали е гардеробиерката, дали е сценичният работник, режисьора, човека, който е в кабината и който се грижи за звука и за осветлението, всеки един от тях е важен за цялостното изграждане на спектакъла.
Така е, да. Понеже казахте Надежда Сейкова, това е книгата, която Валерия Кардашевска ми подари и за което много съм и благодарна. Тук има много интересни неща. Ще ги проуча. Пътища към сцената и екрана. Как се става актьор? Три гледни точки. Направо ме провокира да го задам този въпрос. И как се става актьор? Трудно, с много работа. С много работа. Това е истината. Това беше една от основните ни цели, които си поставихме, когато професор Сейкова ме покани заедно с моя колега Светослав Добрев, който е актьор в Младежкия театър. Тя е наша преподавателка, наш професор. Ние сме завършили нейн клас. Професор Сейкова ни покани, събрани със Светлю Добрев, и ни покани и каза: аз съм решила да пиша книга, за да опиша начина, по който аз работя и по който аз създавам актьори. Защото наистина за нея може да се каже, че тя е създала поколения актьори, които са едни от най-известните имена на българската сцена и екран. Тя беше решила да напише нещо като учебник, но имаше идея да разнообрази малко стила и ни покани да разкажем и ние по нещо за това, първо как сме преминали през нейното обучение, след това как сега вече работим, защото и двамата, и Светло Добрев, и аз преподаваме в Театралната академия, да опишем опита, който сме придобили, първо като студенти, след това като актьори, след това като преподаватели. Мисля, че се получи интересно, защото наистина имаме три гледни точки на една и съща ситуация, на един и същи етап от обучението на актьорите. По различен начин се възприема. Разбира се, да. По различен начин сме го възприели и смятам, че за всеки би било любопитно, който има интерес, който има желание, разбира се, би било любопитно да се запознае, за да види през какво преминават актьорите. Тези пък, които искат самите те да станат актьори, да решат дали наистина това е за тях. Защото много често ми се е случвало да се срещна с хора, които искат да кандидатстват в академията, но като че ли нямат много реална представа за това какво им предстои. Очакването за Театралната академия е като едно място, в което ще прекараме много приятно времето си, ще се забавляваме, като толкова е хубаво. Като всички студентски години, не само в надпис. Да, предполагам, но когато говорим за обучение, да кажем, по физика, математика, химия, никой не очаква да му е много приятно. По-сериозно, докато тук, да. Нали, предварителните очаквания, да, са много големи в това отношение. Някак си поне малко да открехнем завесата и да подскажем, че нещата наистина са сериозни. Тогава, когато искаш да се занимаваш сериозно с една професия, била тя и актьорската. Има голям наплив към актьорската професия. Всяка година четем, нали, сега новите технологии вече са навсякъде, четем в интернет, в сайтовете, колко много хиляди кандидати за академията, театралната академия. Това може само да ни радва, защото колкото повече хора се ориентират и искат да кандидатстват, това дава възможност съответно на преподавателите пък да изберат най-доброто. Най-доброто. Така че може само да ни радва. Има още една много хубава тенденция, която преподавателите в НАТФИС много ни радва, и това е интереса към магистърската програма публична реч в НАТФИС. Това е магистърска програма, т.е. хора, които са завършили бакалавърска степен, биха могли да кандидатстват. Не е задължително да са завършили актьорско майсторство, напротив, може да са завършили учебно заведение и биха искали да подобрят своите говорни умения и да се подготвят. Така наречената програма публична реч, изключително отворена, с много хубави дисциплини, много интересни дисциплини. Наистина се получава една много добра подготовка, независимо какво образование преди това си получил. Тя е важна. Важна е тази магистърска програма. Имахме зрител на телефона, опитайте пак, че трябваше да си довършим така изречението. Коя е вашата любима роля като актриса?
Имате ли такава или всички са любими, защото са, все едно са ви деца? Да, да. Не бих искала да отделям нещо така по-специално. Може би последното нещо, което, в което играя в момента, това е спектакъла Табу в театър Възраждане, който много се играе е вече... провокативен, аз прочетох анотация. Да, звучи провокативно, но всъщност е много истинско и реално. Много близо до всичко, което се случва. Точно с нас. В момента. Така е. Който има възможност и има желание, разбира се, може да отиде да го гледа. Да. Любим автор? Така по конспект ги започнах вече въпросите. Малко като в лексикон едно време, нали? Имаше такива въпроси, да. Много са ми любимите автори. Български или чуждестранни? От българските автори... Много обичам да работя и със студентите Йордан Радичков. Класика. Класика, разбира се. Задължително със студентите работя много любим мой автор, разбира се, Шекспир. Една много широка палитра от текстове, които могат да бъдат използвани, роли, върху които може да се работи с студентите. Така че имаме много неща. Има богат избор. Богат избор има. Да. И български, и не само български, световни Нека автори. Нека да включим зрител. Ало! Ало, слушаме ви! Ало! Ало! Ало? Да. Радвам се, че чуваме. Аз съм от поколението, което е запомнило образи и запомнило и гласове на артисти. И винаги като някой артист образа му е забравен, като му чуя гласа, те бяха строго специфични и имаха, да не говоря, за Башмайстора, за Парцалиев, за Калоянчев, за Никола Тодев, тук в Пловдив. И винаги на това нещо се е различавало от това, което вие сега разправите, правилното говорене. Кое е по-ценно? Да бъдеш в живота такъв, какъвто си и на сцената да го изиграеш най-добре, защото те бяха и в живота същи скици, същите елементи, а не да имитираш. И има ли сега такъви гласове, на характерни гласове? И нуждаят ли са те от поправка, както ви казвате, за правилно говорене, те говориха просто така, както трябва да се говори, без да са артисти. Благодаря ви. Благодаря за въпроса. Значи преподавателите им добре си свършили работата, защото не се усеща. Така мисля аз. Не може да не са минали през някаква школовка. Да, разбира Абсолютно. Се, те също за, специално за тези актьори, за които спомена вашия зрител. Да, наистина това са големи имена в българския театър. Те се запомнят не само като имена, а като гласове. Аз до ден днешен чувам в съзнанието си и в главата си, чувам гласа на Славка Славова, с която съм израснала, с нейните приказки, които тя четеше, нейните записи. Тъде човек лакът брада. Да. И не само нейния глас. Имаше много актьори. Имаше голямо количество записи, детски приказки, които бяха прочетени от тях. Уникални гласове. За огромно щастие, днес също имаме много добри гласове. Много добри гласове. И те звучат, може би не си дават сметка всички зрители, но те звучат почти всеки ден. Всички филми, които са дублирани, са дублирани от много добри професионалисти. Смея смело да кажа, че имаме много добри професионалисти, които работят в дублажа. И наистина го правят много добре. Имаме много добри актьори, които говорят прекрасно. Нашия зрител имаше предвид уникалността на един глас от една страна и начина за шлифоване на този глас. Разликата между двете неща. Най-добрият начин да се шлифова един глас е той да не се
променя, а само да се шлифова, само да се прави по-богат, по-красив. По-богат и по-красив. По-разнообразен, да се обогатява. Точно така. Да. Това е най-добрия начин. Да. Казахте за магистърската програма публична реч. На какво учите там студентите? На това, което най-много имат нужда да бъдат научени. Тоест, подхождаме индивидуално към тях. Всеки му според нуждите и необходимостите. Да. Тоест, има си някаква Ама обща програма. Ама не наливате така знания в главата, нали? Как. Има хора, които са с победен речник. Има хора, които са по-така с богат, владеят, как да кажа, имат наистина богат речник. Така е, така е. Но богатия речник трябва да може да бъде добре използван. Трябва да бъде... Вие ги учите как да го използват. Ние учим как да го използват. И как това, което искат като послание да стигне до хората, наистина да стигне до тях. Има и много техника. Не е само до нещо, което можеш да седнеш и да го прочетеш. Има техника, която трябва да ви се покаже от преподавател или от специалист. Да, отговорен педагог. Нещо, което да се покаже индивидуално за вас. Упражнения, които бихте могли да правите, за да се подобри вашето говорно изказване. Понеже си говорим така и за публичната реч, и за публичните личности, актьорите са много емоционални хора. Всъщност, на сцената, да уточним, на сцената всеки един актьор изразява някаква емоция. Трудно ли се владеят емоциите в обикновения живот? Или се пренася? И на двете места трябва да се владеят емоциите. На сцената също трябва да се владеят емоциите. В живота също трябва да се владеят емоциите. Трудно е. Трудно е. Има много хора, които публични личности, които не си владеят емоциите. Които са така първосигнални, както ги наричаме. Казват или правят нещо преди да са помислили. Да. Напоследък, като че ли имаме доста примери в това отношение, необходима е и опит, освен всичко останало. Да, и самоконтрол, според мен, трябва. Да, самоконтрол и опит. Езикът обаче постоянно се променя, така или иначе. Не можем да го спрем. Ето сега навлизат много думи, чуждици, селфи и така нататък, да не ги изброявам. Има ли опасност в един момент да не започнем да се разбираме? Отива един тинейджър, 15-16 годишен на село, все още има баби по селата. И по този повод мога да кажа един вид, обажда се внука на баба си и казва: «Бабо, има ли Wi-Fi?» И бабата отговаря: «Каквото има, това ще ядеш!» Да. Така. Вие сама си отговорихте на въпроса. Вече сме в ситуация, в която понякога трудно се разбираме. Било поради употребата на твърде много чуждици, било поради разменения словоред, обърнат словоред. Смисъла тотално се променя в такава ситуация. Да. Започваш да се чудиш какво всъщност искат да ти кажат или да те попитат. Същото може да се получи при недобре използвана или неправилно използвана интонация. Когато всъщност не искаш нищо да питаш, но... Казваш нещо като констатация, но казваш някаква констатация, която въпрос. Има повишаване на интонацията в края на изречението. Изречението от разказно веднага става въпросително и се чудиш, питат ли ме или ми казват... Нещо, да. Да. Това липсва трети клас, мисля, че беше, когато се учеше въпросителното и разказното изречение. Нека сега да включим зрител. Да. Ало, благодаря, че изчакахте. Ало, добър ден, госпожа Бикова. Добър ден. Добър ден и на вашата гостенка. Винаги е приятно, когато две чаровни дами ни говорят с такива приятни теми. Искам да попитам... Казват, че хората, които работят това, което обичат и им е хоби, са благословени от Бога.
Чувства ли се вашата гостенка, благословена от Бога, че работи това, което й е хоби? Благодаря. Благодаря. Чувствате ли се благословена? Не съм се сетила, че мога по този начин да изкажа удоволствието си от това, с което се занимавам. Благодаря. Наистина се чувствам благословена. Ако попитат моите деца какво прави майка им, те веднага отговарят: ами мама работи това, което обича. Това е най-хубавото нещо на света. Да, така е. Аз наистина се чувствам благословена за това, че имам възможност да работя като актриса и да помагам на студентите, защото аз съм с усещането, че съм там, за да им помагам. Аз нямам усещането, че трябва задължително да ги науча, да ги накарам да направят нещо, да ги принудя да направят нещо. Аз съм там, за да им помогна да опознаят себе си на първо място и след това да могат да се развият. И се опитвам да го правя с всичко, което знам и мога аз самата. Това е наистина много хубаво. Ало, слушаме ви. Ало? Да. Моля да ме извините, че втори път се обаждам, обаче много работи от тази професия искам така да си ги изразят за мене. Наблюдавал съм репетиция на артисти и ми е било много чудно как хора с вашата професия ги учат. И може би една трета от репетицията преминаваше в правилно произнасяне на отделни думи, не на изречения. И аз се чудих как може да спорят и хора, режисьори, артисти, работи, толкова се палиха как трябва да се каже една дума. За мен не беше толкова важно. Обаче след това, като гледах представлението на живо, дето се вика премиера, да, останах учуден, че всичко това, което се е говорило на репетиция, се изпълняваше точно както обясняваше тази не артистка, а която ги учише. И другото, което е, имаме два случая в нашите песенно така изкуство. Един е, който пее Белчев, който заеква, а пък като почнеш да пее прекрасно. Да. Другия, една артистка, оперна певица, много добра, световно известна, и тя заеква, като пее, пак пее прекрасно. А в нашия квартал имаше един човек, който разиграваше кукли и говореше с корема си или с някакви други гласни качества, без да си отваря устата. Да. Какви са тези феномени ли? Вие учите ли ги на това нещо? Или природно са дадени? Да. Благодаря ви. Мерси за въпросите, наистина интересни. Не се бях забравила за Белчев. Да. Да, за това вече е в една друга сфера, с която не се чувствам много уверена, за да говоря и да се изказвам по тази тема, но наистина, когато има такъв говорен дефект, проблем, обикновено един от начините, които се използва, за да се преодолява, е пеенето. Но това е съвсем друга тема. Относно репетициите, относно това, че можем с часове да репетираме и да спорим и да опитваме, да пробваме различно произнасяне на една единствена дума, това е абсолютно така. За много хора това е изненада, това е тайна, те така или не го разбират и не трябва и да го разбират, не е работа на публиката да знае за това. Но това пак е свързано с основната ни цел. Какво ще разбере зрителя? Какво ще достигне до него? Защото едно да може да се каже по хиляди начини. И от това как си го произнесъл, зависи какво ще остане усещането, какво е внушението в публиката. Това е езикът на сцената. Да. А езикът на улицата? Езикът на улицата е нещо също много интересно. Понякога се опитваме езика на улицата да го пренесем на сцената. Но тогава вече трябва да хванем само основни негови характеристики и черти, за да го използваме като белег, като знак за героя, който искаме да представим. Тъй като словото, което използваме и езика, който използваме на улицата,
не е редно да го пренасяме едно към едно на сцената. Така както неадекватно би звучало сценичното слово навън на улицата в друга среда. Така както аз започнах с онзи вид за Милорд и неговия економ Джон, необичайно не звучи по този начин изразяването, но все пак това е, може би, един начин да представиш себе си. Да, това е начин, по който... Всъщност, гласът е нашата визитна картичка. Той е индивидуален белег. Той е строго специфичен за всеки един от нас. А вече за никой не е тайна, че гласът може да ни идентифицира. По гласа могат да ни идентифицират. Така че трябва все по-често да се замисляме. Като че ли имаше един период, в който, аз си го спомням този период, в който и от екрана звучеше много по-чисто българско слово. И в училище нашите преподаватели ни обръщаха внимание за това как би трябвало правилно да се изказваме, как би трябвало правилно да произнасяме думите, къде са ударенията, каква би трябвало да е интонацията. Върху тези неща, като че ли постепенно започнахме да не обръщаме внимание, на преден план излезе това, че това е моята индивидуалност. Това е моята характерност. Аз така съм по-различен и по-интересен. Няма нищо лошо да си различен и интересен, но преди всичко трябва да си разбран. И тогава, когато хората не те разбират поради някакъв дефект или поради така една особеност, която ти много си харесваш този начин на говорене, но този начин на говорене до такава степен те остатяват, че половината ти звукове не могат. Абсолютно неясни и хората не разбират какво им казваш. На първо място трябва да запазим добрия тон и след това с повече усмивка и спокойствие да можем да изразим мислите, които имаме. Винаги съм казвала и съм препоръчвала и на мои стажанти, и на моите деца, винаги съм казвала, че българският език е страшно богат и трябва да се намери начин, особено в нашата професия, пък и във вашата, разбира се, да. Трябва да се намери начин, по който да си каже нещо, дори да е неприятно, но така да го кажеш, че да ти достави удоволствие, а от срещния, който, към когото е насочена въпросната реплика, да не реагира с лошо. Хем да му кажеш, нали, че разбираш ли, ти си непоносим най-малкото, но той да не се обиди от цялата тази работа. Така че богатството на български език е наистина много голямо. Въпрос е вече на себеусещане, на себепознание, на познание най-вече. Лично мен страшно много ме дразни от национален ефир, като започнат, понеже казахте за ударенията, има тук едно село край Пловдив, Цалапица, то влиза в, как да кажа, националната класация по неправилно изговаряне. И като кажат Цалапица, тук всички в региона в Пловдив и региона много така са неприятно впечатлени, защото най-малкото може да се научи как се казва правилно името на конкретното населено място. Така е, когато говорим за имена, просто трябва да проявим малко повече професионализъм и да се поинтересуваме как точно трябва да произнасяме името. Аз, понеже съм израснала в Шуменския край, там също много се дразнят, когато се произнесе село Мадара. Правилното ударение е Мадара. Да. Но от национален ефир най-често се произнася като Мадара. Но това са такива едни специфики, свързани с имената. Трябва, разбира се, трябва. Както чуждите имена, трябва да се съобразяваме и да ги произнасяме така, както се произнасят там, откъдето... На оригиналния език, да. Така и при нас. Откъдето те произлизат. Съответно, аз винаги казвам, най-добре е да разберем как самия човек произнася собственото си име. Това е вярното ударение. Аз също, поради по-особената фамилия, също съм имала какви ли не случаи с произнасяне на моята фамилия. И опитвам се
да подскажа. Да. Или понякога на шега да се реагира. Да, да. Нека да включим зрител последен. Ало, здравейте! Ало, добър ден! Добър ден! Слушаме ви! Искам само да кажа, че някога преди години имаше една преподавателка пак от Нафтис, която, от която запомних едно изречение много важно. Обичай езика си, на който говориш. Независимо от това, че в България различните градове по-различно така произнасяме някои думички, но важното е да си обичаме езика. А нашия български език е най-хубав, макар че са вмъкнати разни чуждици. Много беше сладкодумна гостенката ти, Диана. Пожелавам ми да бъде все така сладкодумна и със своите студенти, както и ти, Диана. Благодаря още веднъж за тази среща. Благодаря. Благодаря. Наша редовна зрителка Атанаска Адамова, верен фен. Благодаря. Хубави думи каза госпожа Адамова, така че надявам се наистина да е било интересно не само на мен, ами и на зрителите, макар че явно темата е много специфична и така не бяха толкова активни, както обикновено. Дано поне малко да съм успяла да внуша, че целта не е да променяме хората. Целта не е да ги учим на нещо, което е извън тях. Целта наистина на говорния педагог е да помага на хората. Много важна роля. Много важна роля, защото когато отидем на театър, ние виждаме едни актьори, всъщност ние виждаме хора, които са влезли в определени роли, благодарение на вас, на такива хора и на като нас, вас. Да, и на вас. На нас. Да. Ами, благодаря и за подаръка, много благодаря. Още веднъж да кажа, препоръчваме тази книга «Пътища към сцената и екрана. Как се става актьор. Три гледни точки». Автори са Надежда Сейкова, Светослав Добрев и Валерия Кардашевска. Благодаря. Още много книги да напишете, пожелавам ви, за да има какво да учат студентите, а и не само студентите от вас. Благодаря много и на вас много успехи и на всички зрители много здраве. Благодаря. Уважаеми зрители, това беше всичко в днешното открито студио. Дано да ви е било интересно. До нови срещи!